Здравейте на всички! Да покажем поредната ВИК инсталация, заедно с филтърна система. Казанче на Грое с интимен душ. Малко сложна система с топла вода, но се справихме. Изводи за бойлер. Душа е вдигната, тъй като клиентът е доста висок. Сифон чешки с новата фреза. Вижте как се режат каналите. Става идеално. Ето ги каналите за... Можете да видите новата фреза и професионалната прахосмокачка. Това са каналите за кухнята.